Ахой, приятели! Що казах ахой? Здравейте хора, аз съм Дико БГ и сега мисля да играем Dead Trigger 2. Не съм качвал доста епизоди, сега са с слушалки. Окей, тук си слушах музика. Влог, утре вече ви... Или утре или в друг ден вече ви обещавам, че ще направя. Да, просто ви трябва малко се надъха. Пък и може и да такова. Yes. Yes. Yes, вече идвам тука. Африка, yes. Това е акт. Ниво. Смоглера. Level up. Wolves, sheeps, wolves, sister. Окей. Така, добре, не ме пука. Взимам всичките пачки, които са тук, до 10 ги. Така, ще дойда само да опера това. И влизам в Африка, първото ниво. Warfare, I don't care. Тия сега ще ги трепим с едно много яко кървящо не от началото, но от гигантското зомби пак ще с едно оръжие, яко като картечница. Много яко, ама аз леко се разболява и не мога да говоря толкова силно. Ето го. Ще стреля. Какво е това? Виждате ли го? Как мина, Илена? Как само мина? Опа, ето тук. Ще трябва гръбна. Виждате ли как се... Не кръв, червена стара от начало. Кървища на лакс, кървичета! Адски! Дави! Ти трябваше да си. Такива, нали би се да ги събирал. Това имаше да. Да. Опа, видяхте ли как го намерих? Нави! Мангали мръсни! What's up, buddy? 24, 23 зомбита има още. Кога имам? Бобот миналия епизод тия пари. И се чудя кога са ви ги дали. Шит! А той сега ще загрее. Дванайсет зомбита! 44, 11.
10 зомбита за 40 секунди. Можем ли да ги убием? Най-вероятно не. Но ще опитам. 6, 5, 5, 5, 4, 3, 2, ето е последното. Yes! Айде, кацай. Mission completed! Така. Искал ги гледам, че е грозен. Така, свърши. Така. Колко искаш да те апгрейда? Много да отходим. Окей. Ще ви да World. Що не ми да игра? Всъщност. Е така, колко съм да ауто е в Африка. Е тук трябва. Я чакайте, искате ли да намерим България къде? България, това е Европа. Ето тук някъде трябва да е България. Е тук. Е тук е България. Ето тук. Намерихме България и ще трепим зомбитата там. Те най-вероятно ще са такива. Какво беше, бе? Депутати. Зомбита депутати. Депутати, президента, ще лудница. Кой е това островче тук те? Май трябва да се още в хайдалото. Така. Трейдър. Да. Не, благодаря. Ето се пригушмита. За 2000. За 2 минути. Дай го апгрейда. И също ли да играя. Да са хора. Тъй не знам. Не ми се чака. Това е за 6 хиляди. Оля го апгрейдал. О, искаме това да апгрейдал обаче. Така. Ще чака. Да, як хайдаут обаче. Ха, бич. Ще ходим на такъв. На диско. Ретро. Добре, бокс. Зомби трофей. Вала. Зомби кейдж.
Имаме си нашия любимец. Грувинг. О, барабанки. Армчейр. Диван. Китара. Ретро ТВ. Баскетболен кър. О, това е с глави на зомбита. Зомби рибка. Детско влакче. Полу с бюро. Не знам защо е полу с бюро. Детско влакче, полу с бюро. What the fuck? Една е така топка с 3000 лева. Искам да слота. Искам слот машина. Колко палички? Трябва, че даде 3. О, едно G. Айде, чао съм. Не благодаря. Това ще е всичко за този епизод, хора. Надявам се да ви хареса. Адиос.